Така, приятели, сега е 8:29. Намираме се в православния манастир Свети Антоний в Аризона. Това е параклиса на Геронда Ефрем. От 90-96 година построиха манастира. Те дойдоха от гората Атон, whatever. Тук е трапезата. Сега има също параклисчетата от другата страна. Тук е кухнята. Аз понякога идвам да им помагам да мия чинии. Шко хубаво направиха. Красота. Тук имат канарчета. Преди 4 месеца сигурно са го направили това. Той е валиер за канарчета. Да го сложа аз червено пашатия вътре. Птички май миналия път, като идвах, тук имаха птички. Ама няма сега. Стареца Ефрем преди седеше тук и благославляваше всички си. Тук. Има монаси от Русия, от Молдова, от Сърбия, гърци, румънци, от Ефиопия, от Индия православни монаси. Това е параклиса на Серафим Саровски. Иван Кронштадтски. И мисля, че Антоний Велики. И Серафим Саровски. Имаха повече икони преди тук на руския цар Иван Николаевич, ама го махнаха. И на Ксения Петербургска няма вече нищо. Там е, сега ще ви покажа, там е също параклис на Свети Георги Победоносец и Свети Димитров. Монасите се събуждат в 9 часа. Сега е точно 8:34. Защото тук е също като на Светата гора в Атон. Няма. Трябва с благословление да снимаш. На мене отец Филарец, той ми даде разрешение да снимам. Тук също монасите живеят, монахините сигурно, игумените живеят там. Сега на второ място по посещаемост е този манастир след Великия каньон, след Гранд Кеньон. На второ място. Много хора от всичките страни на този свят идват тук да получат благословие, да се молят
Защото който знае, който е православен, знае, че жени не се допускат на Атон. Тук също много параклищи. Може да се влизам аз неща да ги таковам, защото монасите ходят там да ги притеснявам с телефона. Значи жени не може да се, жена не се допуска на Светата гора. Да влиза на Света гора само мъже. Това е единствено място, където се допускат жени. Той е параклис на Свети Димитър. Аз ходя тук отдавна, от 2017 година. Много хора се преместиха, има българи, има румънци, много руснаци купиха около манастира, купиха места. Тук е заключено, не се влиза. Отиваме нататък. То стана 6 минути видео. Лявата страна е църква на Свети Архангел Михаил. Тя е построена по румънски стил. Румънска църква. Те отсякаха, имаше едно гнездо на бухал тук, аз бухалчето. Направо и тук имаше гнездо на бухал, те отрязаха всичко. Тей. Аз този бухал го намерях тук и го спасих, реабилитирах го после. Значи тук вече влизаме. Там нови къщи се строят сигурно за помещения за преспиване, нали? Хора като идват тук на екскурзия да им се дава стаичка. Това е тук много интересно място от лявата страна. Много малко хора го знаят. Повечето хора го преминават. Аз винаги идвам тук да има риба. Чакай, няма да ни плаша рибата, има големи риби там. Имаше големи риби по 20 см. Ето ги, ето. Викам да ни оплаша рибата червено. Много красиво. Тей, сядаш се на пейката, идеш се солетите и си мислиш за хубави работи. Така. Сега. Това е църквата на Свети Архангел Михаил. Ще ви покажа от тая страна. Не знам дали е отворена църквата. Така. Ако е отворена, ще ви покажа как изглежда отвътре, ако не е следващия път. Влизам тук, сякаш не съм в Америка. Въобще, сякаш съм в друг свят. Само се говори на гръцки, руски, румънски, англичани, американци идват те или иначе. Да. Така изглежда. Другата врата използвате от външната страна. Това всичко монасите го правиха. Тук е затворено. Те ще ги отворят в 9 часа. Те всички църкви са еднакви. Само тая дървена вътре. По старинен, сякаш е някаква механа такова. Дървена вътре, много красива, по румънски стил е направена. И те завършахме екскурзията, драги приятели. Там имат портокали, грейпфрути, моринга, изглежда дърво, моринга се нарича. Имат оранжереи, имат много работи, там имат кошти, имат маслини, лузя,
Тук съм летял с той с ястреба си. Не с тоя, с минали. Той хич не го било. И тъй. Ето кучето. Също на моето прилича. Немската овчарка. Като на Фокс. На кучето ми. Мързелив същия такъв, само лежи и диша. Нищо не прави. Монаха с тия кучета пиша, се дига горе до манастира, до параклиса на църквата на Свети Илия. Тя е заключена, трябва библиотеката като я отварят. Трябва да се потърси ключ. И така. И нали те ти дават ключ, отиваш, влизаш там, после връщаш ключата. Винаги е затворен параклиса, не можете да се влиза. Само с разрешение. Такива работи.